Ти си добре, тук топличко, спи си. Хубаво спиш, не? Нямам някакви Грижи. грижи. Да. Сега след малко ще обядвате. Ще обядвате след малко. Тъй, аз Да. не съм гладна. Еми не се, ама трябва да хапнеш. Живота е много хубаво. Хубаво ли? Яш, две съм ти взел. Ще ми ядеш една чашка да Да. изсипа? Хапай се се и сега и сокче ще сипай. Банани и ягоди. Мерси. Хубав. Кой е хубав? Чадъра? Това То е старо. Стар ми е чадъра. само нито да Взе го за всеки случай, защото не се знае. Сега, като излиза, може да завали пак. То променя във времето. Разбира се, разбира се. Така е. Си го вземеш.